Здравейте на всички, с вас е Ежи23 и днес ще играем Minecraft Pocket Edition Skywars и ще се върна, когато съм в самата игра. И аз се върнах, в играта съм. Аз това видео го снимам за четвърти път, защото си изтрих записа, трябваше да го обработвам, но карай. Ако искате да ви покажа как да си сложите texture pack в Майнкрафта, пишете в коментарите. От Diamond, такова диамантен, те набрадва, така да се сложа бронята и да отида да се взема там честа, който е отдолу. Трябва да минам. Тук какво има? Ще се взема това нещо. Картофите, изпържения картоф ще се взема и ще видя какво има в този чест. Но тук няма нищо. Може и да се взема каската само. Така се върна пак. Извинете за паузата. Но така. Трябваше да отида до някъде и затова натиснах паузата. И така. И да сложа бронята, която си намерих. И да си взема блоковете и да отида преди ето тоя, но той вече той умря, значи отивам от другата страна да се строя. Така. И да минам. Щях да падна. За малко щях да падна. И да отидем там. Трябва тук внимателно, защото ми бъгва. Не, ето видяхте как ми бъгна сега. И затова чакам няколко секунди, когато се сложи блока, да не падна. Това видя ли ма? Дай да го стрелям с лъка. Ако искате да ви покажа как да си направите V+ на Livebot сървърите, напишете в коментарите. Аз сега съм с V+. Така. И да го убия тоя. Убил го и какви... Той нямаше нищо. Трябва да отивам към центъра. Да сложа тук блокове и да отивам на центъра. Защото тук няма какво да прави вече. Поблизост няма хора. Той умря. Този там човек е останал. Само него трябва да убия. Ще да падна. Хубаво, че имам shift. Съм внимателен и не паднах. Не! Какво стана? Бъгна. И вижте как ми бъгна. И ще се видим, когато съм в другата игра. Така и пак съм тук. Пак сме на същата карта. И така трябва да се взема панталоните и да видя какво друго има в честовете. Така има и честплейт. И да отида да видя какво има тук навънка. В този чест. Само шапка има. И бутуши, ама мисля, че ще има някакви бутуши там горе. Трябва да скача до там. И да ги взема. Ако имат, разбира се. И на мен ми трябва някакъв хубав меч. Не мога само с лък да бия. Добре. Да, тук има такива бутушки. И да слизам долу, да се взема някакъв меч. Май имаш там каменен меч. Моя пак става. Тук има ли? Тук има само дървен меч. А тук има ли някакъв меч? Имам пак дървен.
Може би от другата страна ще има меч някакъв. Така да видим дали има нещо. Добре, защото мислех, че ми бъгна и затова. Тук има само дървен меч. Еми да го взема. Той значи от другата страна да отида. Таман да го изненадам. Не, няма да ми се получи. Аз имам лък. Мога да го бутна. Аз с моята стрелба. Да, падна. И ето там има някакъв, ама не знам дали... Няма да го оцелям, пак да се опитам. Малко по-наляво. И да се опитам да го оцеля. Не. Ето има един там. Може би него ще оцеля. Почти. Да. Той сам падна. Трябва да отидам към се... не, ще отида към този там. Така. Да се достроя до това където падна той, където аз го бутнах. И да го продължа с камък. Мисля, че ще доскоча. Добре. Така. Да има ли е някакъв тук меч? Не, сигурно всичко е взел. Може да се опитам да оцеля този там. Не, няма да го оцеля. Много е далече. Аз не съм про с лъка. Така че няма да ми се отдаде добре да го оцеля. Добре, мога да се опитам ето така да го оцеля. Много криво лечат. Ще го оцеля ли това? Не, той избяга вече. Аз докато го оцеля. Не е избягал, но... Ще го оцеля. Да, оцелях го. Ми остана последната стреличка. Пак го оцелях. Не! Ще да падна. Не. Мислех, че пак ще да падна. Не. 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 Мислех, че ще падна. Трябва да щупя оградата. И тук има ли някакъв хубав меч? Или да нападната в гръб, ама... Да, убил го и тук имаше шапка за мене. Аз имах така шапка. Трябва да скача горе да видя какво има горе, защото той не скача горе. Аз го убих, докато той са... ето, тук има брадва, желязна и блокове. Добре, взех си блоковете и брадвата и трябва да отидем към центъра. Така. Опа. То последния остана точно преди центъра и трябва да го убия. Първо трябва да стигне до там. Но това ще е сложно. Само да не падна. Не! За малко ще да падна. Той е ето там някъде. Добре. Сега тук внимателно да не падна. Не! За малко ще да падна. Сега тук ще доскоча ли? Мисля, че да. И тук ще взема блокове. Добре.
Добре, взех блоковете и да се строи до центъра и да го убивам тоя. И той вече се строи на някъде, но аз нямам вече стрели. Аз едва ли щях да го оцеля. Може да мина от другата страна, защото той таман се строи там. И да го... Не да го прецакам, да го прецакам нещо такова. Така. Не. Добре, мислех, че ще падна. И да отивам до този остров. Да го изненадам. Не. Доиграх с моето падане. И това беше... Чакайте. И това беше всичко от мен. С вас беше Ериш23. И това беше. Довиждане и чао.